Те носители на путинска политика, те имат връзката с российски спецслужби, това е известен факт. Ние си ги приемаме като мотористи. Нас не вълнува политика, далече сме от тези неща. Като всеки, дори в нужда, в помощ, ние сме длъжни да си помагаме. Така им помагаме и в момента да преминат без опасност на нашата територия. Путин в момента е олицетворение на доброването на света. Ако Обама или президента на Никарагуа или на Нигерия правиш това, което прави той, ще да са тяхните лидери. Дойдоха на мирна манифестация на поддържане. Това са от тия воински съюз Васил Левски. Историю, традиции. Все. А с этим вместе тогда все нация как таковая перестает существовать. И земля становится это не государством, а уже территорией. А мы в Болгарии там так говорим, потому что у нас много тоже проблем в прошлом были. Народ без истории, у него будущее не будет. Абсолютно верно. И мне, конечно, я был на ошибке. Когда ездил по Болгарии, мне тот прием, который устроили там болгары, меня очень тронул. Младі ополченці, венчайте, Болгарія, славру вівенці! На вашата сила, царе, повери, прохуда, войната і себе дурі. Прийде з думи силні, дружините горді, очакват геройські душманські орди, бесні і шумяшки. Ау, геройский час! Волните на мир от канарит угас. Патроните липсват, но волите траят. Штикат се причупва, гордите устаят. И сладката радост до крак да измрат, пред цяла вселенна на то славен род. Се на смърт юнашка и се на победа. Болгария цяла сега нази гледа. Той враг високие, тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фракнаха завчаска, кад демони черни на черни роят, катурят, струпалят като живи пах, и турците трат на друг път не видели, ведно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски лик. Боят се обръща на смърт и на щит. Дружините горди,
като скали твърди, желязото срещат с гърди железни и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гром. И днес još Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. То е ясно. Трябва ли да го обясняваме? Защо? Защото хората нямат мисъл, мисля, че повечето са платени, ние сме тук за благородна мисъл. Аз мисля, поне мое лично мнение, мисля, че някои от тези хора, които протестират против Русия, първо те са от по-младите, на тех мозъците отдавна са им промити, че примерно България от турско иго не е освободена от руските войски, а от индианци с канута са дошли по Дунава и са ни освободили от турското иго. Толкова е смешно всичкото и просто... А защо според вас в последно време се налага като че ли някаква неприязън към Русия? Ами, не знам, защото явно някакъв страх тресе управляващите. Заместник директорът на Националният исторически музей, който от името на Божидар Димитров ще поднесе икона на Андрей Бобровски. Добър ден, господин Бобровски, меня очень приятно, меня зовут Георгий Найнов. Нека чуете. Дай Боже да си помолим на Господ Бог Исус да дава здраве, благодат на Матушка Русия, на България, да се обичаме винаги така, да не се забравяме и пак да не се повтарям, че ние сме един славянски народ, една култура, една вяра, служим заедно на един църковно-славянски език и затова нека Бог да дава здраве на нашите братя. Бог ги благослови и на добър път и ви да бъдете живи здраве. За много блага е лето!